Ще ви покажа 3 от абонаментните кутии на Bellbox. Това е кутията за декември месец, тази е за февруари, за януари я нямам и тази е за март месец. Показвам ви ги, за да видите горе-долу какъв тип козметика може да видите там и да прецените сами дали се заслужава за вас. Винаги в кутията има описание на всеки един продукт и пише кое колко струва. Имаме палитра на Bella Pierre, само съм слочнал някои от цветовете. Ако искате, можем да направим грим само с продукти от кутиите. Имаме четка на Blush Works. Доста е мекичка, водят я за кремообразни продукти, но според мен и с прахообразни също би се справило добре. Например за руж или пудра. Имаме праймер на Bella Pierre отново, мицеларна вода на Now Bay и червилото на Jeffree Star. Доста интересна опаковка. Като цяло неговите опаковки на всичките му продукти са доста интересни. Цвета е готин, стига да не го носите самостоятелно, защото според мен е прекалено тъмно. Това е кутията за февруари месец. Имаме шит маска на Youth Lab, флорална вода на Ina Cosmetics. Това също ще ми е интересно да го пробвам. Нощен серум за коса. Честно казвам, за първи път чувам за такъв тип продукт. Контуриращ стик на MD Beauty. Цвета му е доста неутрален, но си е тъмничък, но е красив цвета със сигурност. Накрая имаме кейсът на Fenty Beauty, както и пълнител към него. Наистина много готин продукт. Може да си купувате рефил и да си пълните наново кейсът. Аз вече съм го направил. Ето така изглежда и самото червило. Много красив цвят. Самият кейс е доста готин. В първа част отворихме миналите 2 кутии.